За това съм, че отмъжиха Мардан Жиман. Къркер, как сте промогали? Как сте промогали? Айде, Ани! Палати Нели! Айде, Бени Мечо! Доста паре. Ишай педалиске добиси, педаячи, патронкаки, деборачи, пепалеси, сапионеси, пепеачи, дачи цело фамилиачи, некове со сте, епепеткаки, пепибачи, каски, епепкаски, джамутрески, колароло, Oh,
Наша.
за новото семейство и цялата фамилия. И за всички малки любимки от Буги, от детето на чуклата. Детето на Буги. Казахте на Буги. На всички любимки. Детето на чуклата. И от едно ще кръстоносъчно завете и вивача. Браво! А мен ни поздрави Мани, Марки. Седам. Прави го сега ви държам дръските. Сапи като неги, ето те как е. Добре са сте.
Και σε μου τρέχει πέντο μου κονέντζε σε το φαμιλιά και... Τα εστρατός και εσεφερές και... Με κάμαρε μάμα! И продължаваме с една нова песен от оркестра, специално за Кирчо, а най-будвески чаяк е Кралица.
Кирча Кирчо да поведе неговата щерка Христина Корото. Айде, Киро, ала те му въфан. Ела. Ела, шампиони. Ше.